Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за здравословни и вкусни рецепти. Аз съм Калоян Гичев и в този брой ще ви представя рецепта за течен шоколад. Това, което ни е необходимо, за да направим течния шоколад, е около 100 грама лешников тахан, една супена лъжица брашно от Рошков, една супена лъжица сурово какао на прах и една супена лъжица пчелен мед. За предпочитане течен. И започваме, като първо добавяме брашното от Рошков. Нека така да бъде, особено за брашното от Рошков, хубава пълна супена лъжица. Така, следва какао. В зависимост от предпочитанията ви, лъжицата може да е по-пълна или не толкова. Виждате, аз далеч не я препълвам. Така. И следва сега да сложим и меда. Загребваме една препълнена супена лъжица. И започваме да разбъркваме. Разбъркваме, докато всичко стане на хубава хомогенна смес. Ето, може да видите, започва нашия течен шоколад да придобива вид. Разбъркваме, разбъркваме, разбъркваме. И мисля, че сме готови. И сега идва онзи момент, в който взимам лъжицата и проверявам резултата. Много е хубав. Много е хубав и освен това е изцяло от натурални съставки, без някакви добавки или нещо друго, което не искаме да има. Само лешников тахан, брашно от Рошков, какао и пчелен мед. Силно ви препоръчвам, ако харесвате течния шоколад, да си направите такъв. До нови срещи!